Аз бих казал, че всеки един човек има потенциал. Това мога да сравним с един необработен камък. Мога да кажа, че община Стара Загора е пример. Съжалявам, че не съм го направил много по-рано. Те предизвикателства направят по-силни и по-мотивирани да сме иноватори в нашата област. Бизнес възможностите в Стара Загора са повече, отколкото често си представяме. И Work in Стара Загора го доказва за поредна година. Събитие, обединяващо хората, компаниите, идеите, които движат развитието на региона. В поредица от епизоди ще разговаряме с представители на различни компании, за да надникнем заедно какво стои зад името и логото. Как работят, каква среда създават и какви кандидати търсят в екипите си. В основата на всяка добре организирана логистика стои стабилно производство и контрол върху целия процес. Днес в студиото на Work in Стара Загора е инженер Стефан Башалов, управител на Atlantic Way, компания с дългогодишен опит в разработката и производството на палети, бокс палети и пелети за отопление. Освен стандартни решения, Atlantic Way предлага производство по спецификация на клиента, адаптирано към различни индустриални и търговски нужди. Компанията разполага със собствена производствена база, което и позволява независимост от външни доставчици. Днес ще си говорим за това как се управлява цялостен производствен процес от суровината до готовия продукт и какви възможности за развитие предлага компанията. Добре дошли, казвам, на инженер Стефан Башалов. Здравейте, добро утро. Добре сте ни дошли. Можете ли да ни разкажете кое е най-важното нещо, което може би пропуснах в интрото за Atlantic Way, което хората трябва да знаят за компанията? Аз съм горд, че съм управител на фирма Atlantic Way и на екипа на Atlantic Way. Да, стремежа ми от самото създаване на фирмата е да направим този затворен цикъл на производство, независимост и с това сме постигнали една много добра планираност и последователност в постигане на целите, които сме се поставили с екипа ми. Устойчиви сме на пазара, с което сме изградили много добри партньорски отношения с нашите клиенти и във времето сме се доказали като един от основните доставчици на тези суровини в Централна България. Какъв реален проблем решавате за своите клиенти? Това е много добър въпрос, защото аз това го споменавам на всяка една оперативка на моите заместници, че всяка една фирма е професионалист в областта, в която се занимава и тези продукти, които ни предлагаме, това са палетите, бокс палетите и пелетите за отопление, решават много казуси на други производства и това е нашата цел да решим техните въпроси в транспортирането на стоката, опаковането, безопасното им пътуване. Това е нашата цел и нашето мото. В този ред на мисли, тъй като сме на гости на Work in Стара Загора, кажете ни какви отворени позиции имате в компания Atlantic Way към този момент и какви хора активно търсите? Това, че фирмата се развива постоянно и разширява обемите си, факт е, че ние последните няколко години изградихме производствена база, която е с 5000 квадратни метра застроена площ и в момента завършваме администрация, която е с 550 квадратни метра. Се нуждаем от разширяване на екипа ни, за да можем да увеличаваме нашите мощности. В момента има отворени позиции за търговци в търговски отдел, има за офис сътрудници, секретар на управителя, мебелисти, както и хора за сглобяване на палети. Предполагам, че сте провеждали доста интервюта с различни хора и имате богат опит. Кажете ми, кое е първото нещо, което така ви показва, че в един кандидат има потенциала той да стане част от компанията? Да, така е. Абсолютно на всички менеджмент интервюта минават и през мен, освен през моите заместници. Аз бих казал, че всеки един човек има потенциал. Това мога да сравним с един необработен камък. Необходими са правилните инструменти и правилният човек, с който може този ошлайфан необработен камък да стане част от един зид или да бъде обработен характера и възможността на един човек да стане
част от екипа на една компания. В този случай приемате и хора, които нямат толкова богат опит. Да, за нас не винаги, нали, човек да има много голям опит, защото естеството на работа и самата методика на всяка една фирма е различна. За нас е важно самия човек да има добра мотивация за работа и да има желание да се развива. А какво ви задържа и развива именно тук в Стара Загора? Това е много дълга тема. Ще се опитам с няколко изречения, обаче да дам ясно такова. Аз не съм от града и инвестирах преди близо 4 години тук в производствената си база. Съжалявам, че не съм го направил много по-рано. Аз съм фирма, която е развивала повече от 20 години бизнес в друга община, в друга област и сега през тези 4 години имам възможността да сравня условията и подхода на общината. Мога да кажа, че община Стара Загора е пример и ако мога да сравня, ако трябва да се напише учебник за добрите практики на общините, може би Стара Загора е една от водещите, които трябва да участва в написването на този учебник. Това е чудесна история, която разказахте и много добър пример именно за хората, които мислят да преместят живота, дори и бизнеса си тук в Стара Загора. Има ли момент, в който си казахте, че това, което правите, има истински смисъл в контекста на компанията? Ако акцентираме в втората част на развитието на бизнеса ми, или именно точно тук в Стара Загора, да, преди половин година или малко повече бях поканен да участвам в един проект от община Стара Загора, с което бях много развълнуван и много впечатлен, че въпреки, че не съм местна фирма, бях поканен да участвам, с което спечелихме проекта, който ще е в точно това подобряване на условията на труд и развитие, отваряне на нови работни места. Аз съм горд, с това, че съм бил забелязан, с стремежа си да доразвиваме и виждам, че се движим в една и съща посока, защото община Стара Загора и Atlantic Way се стреми да отваря работни места, да подобрява условията на труд и това го прави именно в името на жителите на община Стара Загора. И сега, за да разчупи малко обстановката, можете ли да ни разкажете някоя по-забавна, куриозна случка от работата ви или от подбора на кадри, който се е случвала? Да, имам много такива случаи, но един е така особено впечатляващ. На една моя среща с клиента ме беше зададено като въпрос: не знам какво ми е необходимо, но контейнера пътува, стоката ми е готова, всичко друго е в твои ръце, стоката ми да тръгне към клиента. Ние трябваше да намерим бързо решение, да опаковаме тази стока, да натоварят в контейнера, да замени. Винаги е предизвикателство в различните моменти и тези предизвикателства направят по-силни и по-мотивирани да сме иноватори в нашата област. Тогава може би ви било стресно, днес вечер гледате по забавен начин на случката. Кое е предизвикателството, с което пък се сблъсквате като работодател във вашия сектор? И там са много. Бих казал, че тая динамичност на пазара, динамичните цени на тока, които все още не са се успокоили, обучението на нашия персонал, преквалифицирането на нашия персонал винаги се белее на първо място в основата на нашия ангажимент към нашите служители. Така че в тая област работим. Чудесно. И вие така за първа година решихте да се включите в Work in Стара Загора и в предстоящото събитие на 3 и 4 април. Какво бихте очаквали да се случи там и какъв резултат очаквате? За мен е нова платформа. Не мога да кажа какви са ми очакванията. Да, имам желание, виждам самия стремеж и на общината. За мен всяко едно представяне или контакт с местния бизнес би било ползотворна работа и за работодателите, и за активно търсещи работа.
защото по този начин се намират, нали, предлагането и търсенето, което е важно за всеки един бизнес. Абсолютно е така. Пожелавам успех и се надявам да откриете много подходящи кандидати и да създадете така полезни стойностни партньорства. И сега сме подготвили едни бързи блиц въпроси, на които така да ни отговорите асоциативно първото, което ви хрумва. Опитен специалист или мотивиран стажант предпочитате в Atlantic Way? Това е малко, нали, двустранно. Тези две личности са, едното е настоящето, другото е бъдещето, така че бих предпочел и двете, и опита, и мотивирания стажант. Така че неразделна част са в нашето, защото при нас фокуса не е само момента, а и бъдещето. Така че сте отворени за двата типа хора, които търсят активно работа. Офис, хибридно или ремоут? Имате ли изобщо такава опция при вас? Аз съм от поколението, което личният контакт, емоцията и тази хармония, нали, на общуване предпочитам офис. Малък екип или голяма организация? Това е в различните аспекти и двете биха ни представляли интерес, зависи на коя тема и в коя общност, защото Atlantic Way участва също. Ние сме в Сдружението на дървопреработвателите, аз съм в управителния съвет там. Там членуваме повече от 100 фирми, така че имаме участие и в големи организации, имаме и в малки екипи, така че зависимост от казуса. Фейсбук, Инстаграм или ТикТок? Не съм привърженик много на тези социални мрежи, но от гледна точка като реклама, мисля, че това, което, нали, следя, TikTok е по-бързо разпространимо, но едно от трите TikTok. Окей. Едно качество, без което човек няма шанс да стане част от вашия екип. Доблест и честност. Кое най-бързо ви отказва от един кандидат? Много трудно се отказвам от един кандидат, но ако той декларира, че няма желание да работи в екип, това би ме демотивирало. Технически или комуникационни умения са по-важни при вас? Пак е смесен въпрос, зависи за коя позиция и зависи за кой пост. Работа с ясни инструкции или свобода на действие по-скоро давате? И тук е същия отговор. Зависи за коя позиция, в коя област, защото аз се стремя да мотивирам моите служители да имат собствено мнение, да имат собствени идеи. По този начин ние разширяваме аспекта, нали, на идеи, но има и структурно позиции, които трябва да спазват някакъв определен регламент, защото има утвърдени практики. И един съвет, който бихте дали на бъдещите кандидати, които ще се срещнат с вас в Atlantic Way и изобщо хората, които са на пазара на труда и които ще дойдат на Working Stars, към тази камера може да дадете един съвет, кратък, който би бил ценен или който бихте дали дори на самия себе си, когато сте стартирали. За кандидатите не само към Atlantic Way, към абсолютно всички фирми, предполагам, че моите колеги биха ме подкрепили. Много е важно един кандидат да бъде открит, да даде ясната си позиция, че е мотивиран да работи, да се развива, отколкото да отиде с едно CV, което, нали, да е няколко страници и половината от тези неща, нали, да не ги знае. Така че кандидати, просто бъдете себе си, бъдете открити и ако искате да се развивате, добре сте дошли на нашата платформа на Atlantic Way, където даваме възможност за развитие, усъвършенстване, преквалификации и добър екип. Това е от нас. Чудесно. Много благодаря за съветите, за разговора. Пожелавам успех и призовавам хората да дойдат да се запознаят с вас на предстоящия Working Stars. Благодарим.